Коя кола си искаш? Тя пак продължава. Номер Ще на натегам. колата. Номер. Пак ли бе? Почвам Аре, да пръскай ги се, А, пръскай знам се. коя ти е колата. Пръскайте Колата ти е се, конфискувана за пръскайте се. 7 Почвам дни. да ги натегам. Пръскайте Ама се. бе, Не бе, пранкнахте. Ще ви натегам след точно 2 минути, ако не се Колата, дай ми номер на Ти Почвам не да ви разбрали? натегам. Не разбрали намък? Кажи ми, не разбрали Мисля, намък? активист. Почвам да те бия с палка. Не се кой каза Торус? Да, видях го. Колата ти е до 11:30. Найс. Дай да бягаме. Пристана откъде камера. 11:30 може да дойдеш да си вземеш. Поради която се казва нападане на длъжностно лице. Вие ще бъдете- Да, няма значение. Слушам те. Ай да бягаме. Може. Не може. Слушам те. Пак ще ти прочита правата. Вие сте- Слизай от патрулката. И аз само задръж една секунда. Така, всеки, който не се махне от гаража и от патрулката ми ще бъде неутрализиран. Броя до 3. Изчезвайте, защото ще бъдете неутрализирани. Неутрализирани ще всички. Готови снимахте? Оле, майко. О,